Здравейте, приятели! Казвам се Антони Найденов и съм координатор за клуб Безопасни улици за град София. През 2011 година станах член в фондация Безопасни улици от Валя, град Бургас. След многото шествия, мероприятия и инициативи, свързани с пътната безопасност, станах и координатор за град София на клуб Безопасни улици. Знам, че всички ние живеем в един забързан свят. Знам, че всеки бърза на някъде, но знам и следното нещо. Спазвайте правилата по пътищата и спазвайте правилата на пешеходните зони. Пешеходците също не спазват своите правила и задължения. Те преминават на червен светофар. Това е факт. Едни забързани за работа, други забързани за среща. Трети гонят своите автобуси да не закъснеят случайно за място, където отиват. Относно шофьорите, крайно време те да спазват някакви норми на правила. Не превишавайте своята скорост, не бързайте. Спазвайте дистанция, дори при лоши метеорологични условия. Тоест, имайте култура на шофиране зад волана. Аз също съм изгубил свой приятел, близък и познат човек по време на пътно-транспортно происшествие, дори на пешеходна пътека. Затова дайте предимство на своя живот, като спазвате едни много елементарни правила. А това е спазвате правилата по пътищата и пешеходните пътеки. Благодаря.